Моето честно и директно мнение за Визитек. Ако очите ти горят, се напрягат или губят яснота в края на деня, това ще те заинтересува. Естествен подход към ежедневното визуално благополучие, облегчаване на напрежението в очите, по-малка сухота, раздразнение и по-удобна настройка пред екрана. Ползите се усещат в рутината, а не магически обещания. Часове на мобилен и компютър изискват фактура. Очакването обикновено влошава умората на зрението. Действайте днес, за да добавите комфорт утре. Акроним. Визитек е комплекс от естествени екстракти, предназначен да подпомага очните мускули и ежедневния визуален комфорт. Вместо да затваря досадата, предложението му се фокусира върху подкрепата на мускулния тонус и по-стабилен отговор. Но това е неговият отличителен ъгъл. Това не е лекарство и не замества консултации или оптични корекции. Това е допълнение към интелигентна визуална хигиена. Представете си автофокуса на камера. Когато мускулите си сътрудничат, фокусът тече. Визитек подкрепя този принцип на функционална подкрепа. По-малко напрежение, по-ясно възприемане и умора, която отслабва в края на деня. Резултатите могат да варират. Едно според етикета. Твои. Правило 20-20-20. 3. Осъзнато мигане плюс хидратация. 4. Ако възникне съмнение, консултирайте се с професионалист. Постоянство излишъци. Интензивни читатели, програмисти, креативни хора, студенти, хора с повтаряща се сухота или усещане за напрежение в очите. Марката акцентира върху естествени екстракти, фокусира се върху подкрепа за мускулите на окото и свидетелства за комфорт при зрение. Ясна комуникация, без дим. Използвам очила. Перфектно, Визитек не ги заменя. Странични ефекти. Спазвайте етикета. Ако има дискомфорт, спрете и се консултирайте. Нямам време. Рутинна практика от 2 минути дневно. Избягвайте имитации, купувайте само чрез официалния свързан канал. Оригинал и обслужване на клиенти. Комплемент плюс здравословни навици равно на повече възможности за продължително очно благополучие. Един продукт помага, комплектът прави разликата. Офертите и запасите се променят. Ако ще го пробваш, направи го от официалната страница, докато е наличен. Готови ли сте да интегрирате Визитек в своята рутина отговорно? Кликнете върху официалната връзка в описанието и започнете днес.